Днес шоуто е много интернационално. От братска Македония се пренасяме на 5 кюшета в Париж. Те са близки. Към нас се обърнаха, скъпи приятели, от българското училище Кирил и Методий в Париж, за да споделят огорчението си, че няма къде да празнуват 24 май. Проблемът е в това, че от Българския културен център в Париж са им отказали разрешение. Да, а от посолството са отговорили, че 24 май е почивен ден за тях. Така си, какво искаш ти? Затова нашата репортерка Стиляна Дакова реши да направи възможното децата да имат своя светъл празник. Иначе е срамота. Привет от Париж, скъпи приятели! 24 май е почивен ден както в България, така и във Франция тази година. И всички ученици празнуват. Учениците от българското училище в Париж също биха желали да празнуват, но нямат тази възможност. Да разберем защо. Отиваме в Българския културен център в Париж. И въпреки, че директора на института Диана Игнатова няколко пъти се опита да ни избегне, все пак успяхме да й зададем няколко въпроса. Госпожо Игнатова, трябва все пак да ви задам един въпрос. Какво и господин Райков е тук? Значи, ние сме по сигнал на майки, които са майки на децата от българското училище. Децата на 24 май няма къде да отпразнуват празника, тъй като и посолството им затваря вратите. Забележете как ще коментира въпроса заместник министъра на външните работи господин Марин Райков. И центъра им затваря вратите. Как лошо затваря? И центъра им затваря вратите. Как лошо затваря? И те нямат за 2 часа къде да отпразнуват празника. Обяснете ни, защо така се получи тази година? Защо тази година? Друга година тук ли са празнували? Не са празнували тук, но тази година мероприятия, които са извън центъра. Точно за 24 май. Няма ли кой да им отвори центъра тук за 1 или за 2 часа? Ами ние сме точно 2 души тук, които работим. Вие давате ли си сметка, тези деца ходят 5 дена в седмицата на училище. В събота сутрин ходят на българско училище. И вие от името на кое училище, защото те са... Майките на Кирил Методий. Има и друго училище. А те какво ще правят? Другото училище нищо не е поискало. Просто е жалко тези деца на 24 май да няма къде да отпразнуват празника. Нали е така? Институциите, значи, който е посолството и центъра... Българския културен институт е да представи българската култура, българските творци. По повод откриването на изложба на събитието присъства и кмета на София, госпожа Йорданка Фандъкова. Ние сме от шоуто Господари на ефира и дойдохме всички деца от българското училище Кирил Методий са подготвени с стихотворения и с върви народи възродени. И на 24 май няма къде да отпразнуват празника. Ще разговарям с колегите, които са от центъра и с заместник министър Райков. Считайте, че въпросът е решен. Обещавате ли? Няма никакъв проблем, може да бъдете сигурни. Те ще бъдат прияти в българското посолство. Това е, скъпи приятели. Може би все пак ще има празник на 24 май. Чао от мен! Браво! Обещано! Това е важното. Успяхме да накараме институциите да се размърдат. Радваме се, че децата все пак ще имат празник на буквите. Празника обаче продължава, скъпи приятели. Предстои да видите специален празничен материал, посветен на 24 май.